Дай на мама едно хинди. Дай на мама едно хинди. Браво. Иди, Криси. Ка-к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 а. Как? Ну, Криси. Как? Мите. И класическо обезглавяване с братва и меч. Типично за римляните. Знаем, че не са ги вкарвали. Невъзможно е да разберем в пещерата. Но е ясно, тези травмиращи събития показват заплахата, пред която били изправени войските. Are you okay? Това място са. No. Здравей! Много ми липсвате. И ти ми липсваш. Започвам да усещам близост с пиктите. Знам, че са били преследвани. Знам, че са страдали. А сега трябва да са започнали да дават отпор. Някои хора пътуват да видят света, а аз опознавам силите, оформящи облика на цели народи. Как е възможно? Аз съм професор Хана Сари. Срещам се с хора с необичайни истории. За да открия големите приказни съкровища, които носят духа на народите им. Изследователна редакция Хана прави премиера на 23 часа. Пипешката става в стомаха ти. Това е състояние на нервно-свиващата система, което лекарите Bruh. What the hell? Oh my God! No way! Plug. Hell no! Barbecue bacon burger. Wait. Аз пием само Синфанон. Пробиотик шампион. Синфанон. Много добри бактерии. Не знам. Ти какво ще правиш за заповедка, бе? Лъчи, Мари. На хората една минерална вода, че ще видят. Сила невидима за очите, видима за тялото. Девин минерална. Зареди тялото си. Бутилка, направено с 100% рециклирани бутилки. Включи се в кръга на Девин. Заедно за по-чиста природа. Пратихме Митко Павлов да помогне. Ай се пътя. Познаваме ли се? Не, но чувам, че търсиш 0%. Той ще да. Защо? Ако се смети с теб. И за новия ап на
Дай да обърни мама камерата. Дай. От тук. Тук.